Готино, като си на концерт, носиш ли Air Protection? Това е много добър въпрос. Значи, преди време поканиха на парти на Екзе в София. Слушахме тупци. При което аз бях без тапи и в края на партито не чувах нищо и ушите ми бяха перманентно флашнати, както в CS. Постоянно след това ушите ми бяха като заглъхнали и чувах звука от флашката на CS и това нещо го чувах към 5-6 часа, което значи, че аз съм се счупил ушите. Но на рождения си ден бях на парти в Плазма и си купих тапи от AliExpress. Мисля, че дадах към 15 лева. Буквално бяха някакви силиконови тапи, които имаха и все пак, нали, като дюза, където да минава някакъв звук. И дойдоха с една метална кутийка, в която да ги носите на ключовете си. И разликата е огромна, препоръчвам ви тапи. Ползвайте Air Protection, ако ходите на партите и така нататък. Аз ги ползвах тапите и ще ви кажа само, че като ги сложите, чувате музиката перфектно. Даже музиката я чувате с нормално аудио, търпи са по-добре. Ушите ви просто ще са супер такива щастливи накрая, няма да са взривени. Обаче не тапи от аптеката, тия меките. Нали знаете, има едни меки тапи, дето се навиват с ушите, те не ми харесват. Моите тапи са едни силиконови, които перфектно ви пасват в ушите. И пак ви казвам, имате една малка дупка в средата, така че минава някакъв звук, обаче като ги сложите, аудиото е страхотно. Чувате нормално аудиото и ако някой ви вика до ухото, се чува също много чисто.